Избрани, добре дошъл отново. През светлината си ти отново си попаднал тук. Не случайно, а по древен Божи замисъл. Вдигни съзнанието си и слушай. Тази покана е отправена само към онези, чието души вървят по пътя на истината. Ако низините на фалша и самозаблудата тежат в сърцето ти, ще усетиш дискомфорт и ще се отдръпнеш. Но ако наистина си избран, ако следваш Бога искрено, ще останеш, защото те посрещам в най-подходящия миг. Небето е уредило тази среща, за да ти разкрие нещо, което ще промени начина, по който виждаш себе си и случващото се около теб. Може би вече си го усещал. Хората те зяпат по-дълго, отколкото е прилично. Очите им блуждаят из стаята, но устните им остават затворени. Те те притискат с безмълвна вътрешна топлина или може би с тревога и не произнасят и дума. До края на тази история ще разбереш защо. И затова остани с мен до последната секунда и, ако словата докосват духа ти, напиши 444 под разказа. Това просто число ще е твоята мълчалива декларация, че си под божествена защита и вървиш в хармония с онова, което Бог тъкмено плете в живота ти. Невидимият знак опитай се сега да успокоиш ума си и да не търсиш обяснения в психология или случайности. Началото на онези, които Бог избира, нито с мастило, нито с нажежена печатница надпис е поставен. Знакът е невидим за човешкия взор, но тежи във въздуха като дълбоко усещане. Не е знак за величие, нито за надмощие, а за мисия. Той не почуква по вратите, не държи високо говорител, но когато влезе в една стая, се усеща веднага. Тежестта му променя въздуха, разбърква старите настроения и създава нов ред. Макар да стоиш тихо, погледи се устремяват към теб. Не винаги се взират от възхищение. Понякога вътрешният им свят просто е сринат от твоята неподправена стабилност. Твоята душа внася ред в хаоса, покой в шума, без да полага усилие. Нещо, което не си научил в школи, а Бог е изковал в теб чрез натиск, самота и мълчание. Присъствието ти говори още преди първата дума да е паднала от устните ти. Той излъчва почтеност, държи в резерва въздържаност и дълбочина. Повечето хора не са свикнали да срещат някого, който не излее несигурността си в пространството. Те пристъпват в стаите си със своя глад за потвърждение, за признание, за поглед, който да им каже «Ти си значим». Но ти носиш не това. Ти носиш тиха увереност и призванието да променяш всичко около себе си. Някои хора говорят неудържимо бързо. Бързат да запълнят паузата, защото тишината ги издава. Но ти стоиш в спокойствие. Не е дори без да осъзнаваш колко твърдо си забил код в земята. Тази вътрешна опора прави другите неспокойни. Затова често чуваш тишина, придружена от наблюдателен поглед. Опитват се да те прочетат, да те вкарат в познат за тях шаблон. Но ти не се побираш в обичайните рамки. Нито си достатъчно шумен, за да бъдеш пренебрегнат, нито достатъчно крехък, за да бъдеш подценен, нито достатъчно познат, за да те контролират. Затова те зяпат. Избрание, това е ключово за твоето изцеление. Тишината около теб не е отказ, нито неуважение. Тя е признание, подправено със съмнение. В твоя дух живее авторитет, който не моли за позволение. И истинската власт кара хората да спрат, да премерят думите си, без дори да знаят защо. Някои усещат, че виждаш повече, отколкото казваш, разбират повече, отколкото разкриваш. И тази осъзнатост може да ги извади от равновесие. Щом осъзнаят, че не могат лесно да те прочетат, забавят темпото. Стават тихи, не защото имаш власт над тях, а защото нещо в тях се чувства уязвимо пред твоята упорита тишина. Не се дръж малко, за да другите да се чувстват удобно. Не си тук, за да смаляваш себе си. Не изпълнявай мъничко представление, за да успокояваш околните. Дискомфортът, който предизвикваш, не е жестокост, а контраст. Светлината не се извинява, че изважда наяве това, което тъмнината е искала да скрие. Невидимият печат, който носиш, привлича и спазми на жажда за духовно. Някои те гледат, защото чувстват спокойствие край теб, макар и да не знаят защо. Другите наблюдават, защото съвестта им ги съди, а не ти. А трети просто защото от теб има сила, която не се нуждае от доказателства. И научи се да живееш в тази реалност без притеснения. Не дължиш обяснение на никого за това как носиш себе си. Бог те е оформил с замисъл. Пускал е върху теб натиск, за да те пречисти. Поднасял ти е тишина, за да те озрее.
Допускал е недоразумения, за да те укрепи. И когато влезеш някъде, следите от този процес винаги вървят с теб. Не си страшен, защото си агресивен. Тревожиш другите, защото си устойчив. Не те наблюдават, защото си странен, а защото си рядък. В свят, разпилян на парчета, стабилността изглежда чужда. Твоят невидим знак е и защита. Създава разстояние без враждебност. Ограничава достъпа без да го налагаш. Бог не те е създал за отворена врата пред всеки. Някои врати се затварят от само себе си, щом присъствието ти напомни, че не могат да те манипулират. Не трябва да поправяш това. Не трябва да го умекчаваш. Това си ти. С част 3 от 9. В един таен и магически свят, в който всеки носи уникален дар, не е нужно да намалявате стандартите си или да потискате съзнанието си, за да станете по-достъпни. Това, което Бог е вложил във вас, е изключително намерено. То привлича онези, които са предназначени да се доближат до вас и отблъсква тези, които не са. Затова, когато следващия път забележите внимателните погледи, не забравяйте да поемете дълбоко дъх. Запази спокойствие. Не се напрягайте. Не се съмнявайте в себе си. Не бързайте да запълвате мълчанието. Нека наблюдават. Нека усетят всичко, което изниква в тях. Вашата задача не е да управлявате техните реакции, а да останете в синхрон със самия себе си. Докато духът разпознава духа и страхът остава тих, вие избраният се подготвяте да дишате бавно, докато слушате тази част. Тук се разтварят много недоразумения. Не всеки поглед, който получавате, идва от объркване. Някои погледи идват от разпознаване. А разпознаването, примесено с страх, често поражда тишина. Има един момент, в който духът разпознава духа, преди умът да успее да го обясни. Това разпознаване не изисква думи, не се нуждае от представяне. То се случва тихо, дълбоко и мигновено, когато се срещнете с определени хора. Нещо вътре в тях усеща, че не сте обикновен, дори и да не могат да обяснят какво точно ви отличава. Тази мигаща тревога развива пауза в разговора. Много хора прекарват живота си в реакция, а не в анализ. Когато изведнъж почувстват нещо, което не могат да контролират или обяснят, те замръзват. Тази замръзналост често се изразява в тишина. Те ви гледат, защото обработват нещо, което духът им е усетил, но умът им все още не е класифицирал. Искам да разберете това ясно. Не когато духът разпознава духа, той заобикаля интелекта. Не чака одобрение. Просто знае. А знанието без разбиране води до колебания от тези, които не са духовно зрели. Те чувстват респект, но не знаят защо. Усещат авторитет, но не могат да го именуват. Разпознават тежест, но нямат референтна точка за нея. Затова някои хора стават нервни около вас без видима причина. Това не е заради думите или действията ви. То е заради честотата, която носите. Вашият дух оперира на различно ниво и това ниво нарушава техните обичайни модели на взаимодействие. Ако всичко това ви звучи познато, отделете миг, за да покажете своето съгласие. Дайте лайк на видеото и се абонирайте за канала, за да не пропуснете бъдещи съобщения, конкретно създадени за избрани като вас. Страхът също играе роля тук. Не става дума за страх от нараняване, а за страх от разкритие. И хората, които живеят зад маски, усетят, че вие виждате през тяхната претенция. Тези, които разчитат на манипулация, усещат, че не можете да бъдете контролирани, а тези, които избягват истината, усещат, че вие я носите естествено. Всичко това създава вътрешен дискомфорт, който се проявява като тишина. Вероятно сте забелязали този модел. Някои хора са привлечени от вас, докато други се отдръпват без обяснение. Тези, които се отдръпват, не са непременно ваши врагове. Те просто не са в синхрон с вас. Чувстваш го, нали? Неговият дух разпознава какво изисква твоето присъствие. Абсолютна честност, неподправена цялост и дълбочина на сърцето. И те не са готови за това ниво на среща. Позволи ми да ти прошепна нежно. Ти не носиш отговорност да успокояваш хората в тяхната болезнена среща с истината. Не си длъжен да намаляваш своя блясък, за да се почувстват те по-значими. Бог ти е дал духовна чистота с ясна цел – да разклати удобните зони, които се превърнаха в клетки. Когато духът срещне друг дух, се разкрива истинското намерение. Някои мълчат, защото знаят, че мотивите им не биха устояли твоето наблюдение. Други мълчат, докато пресмятат как да ти подадат ръка. Трети чакат, за да разберат дали си толкова закотвен, колкото изглеждаш. Мълчанието се превръща в тест.
и ти го издържаш, като оставаш неразтревожен. Избрани, освободи се от нуждата да тълкуваш всяка погледната към теб очи. Прекъсни обсебването да обясняваш всяко запазено мълчание. Не всяко мълчание заслужава твоя анализ. Понякога то просто говори за онова нещо, което Бог е посадил в теб. Нещо, което другите долавят, но не могат да разгадаят. И това е достатъчно. Този закон действа и в обратна посока. А има хора, чието дух веднага те кара да се отпуснеш или, напротив, да се масеш, да си нащарек, без да можеш да обясниш защо. Това е твоя дух, който ти шепне. Повярвай му. Не го заглушавай с хладна логика и не го пренебрегвай в името на доброто отношение. Дисцерментът не е студенина, а защита. Когато духът разпознае дух, той прережда всички фалшиви шумове и стига право до истината. А истината освобождава. 4 глава. Тежестта на мълчанието. Уроците, които ти дава то. Избрани, нека промениш гледната си точка. Онова мълчание, което ти изглежда като присъда или отхвърляне, всъщност е дар. Бог използва чуждата тишина, за да те научи на неща, които друг път не би разбрал. Мълчанието учи на самостоятелност и вътрешна сила. То ти позволява да опознаеш границите си и да затвърдиш своя център. Приеми го, когато някой не казва нищо. Ти приеми го като знак, че си призован да се уповаваш преди всичко на своя вътрешен компас. Това е урок, който носи повече светлина, отколкото всяка дума. В този период тишината се превръща в твой най-добър наставник. Когато хората не те утвърждават с думи, ти вече не търсиш външно одобрение. Ако те не обясняват постъпките си, спираш да се опитваш да контролираш как те възприемат. А щом останат безмълвни, ти научаваш как да си пълен сам със себе си, без нужда от чужд принос. Тишината отнема патериците на одобрението и те принуждава да стоиш на собствените си духовни крака. Може би през годините са те убедили, че мълчанието винаги означава проблем. Научили са те, че когато около теб настъпи тишина, непременно си наранил някого. Затрупвал си празните пространства с извинения, обяснения или непрестанни представления. И но в този етап Бог разбива старите ти навици. Прогонва те от постоянния шум на оправданията. И точно тогава започваш да развиваш разсъдливост. Без безпрестанен разговор пред очите ти изникват модели, закономерности. Разбираш кои хора идват при теб с чисти намерения, кои те посещават само когато имаш нещо, което те интересува, и кои уважават границите ти или ги тестват. Тишината ти позволява да наблюдаваш без да пречиш, да виждаш истината зад маските. Запомни ясно. Тишината не е наказание, тя е подготовка. Бог те учи да носиш влияние, без да бъдеш отвън поддържан, да вървиш в авторитет, без непрестанно да искаш потвърждение. Той те учи да бъдеш доволен от себе си в самота, за да не изпитваш отчаяние, когато си в компания. Само тишината ражда зрелост. Когато престанеш да се нуждаеш от чуждите думи, и започваш да чуваш гласа на Бог по-ясно. Ако не пълниш всеки момент с шум, долавяш какво е прикривал Той. И когато спреш да играеш роли за одобрение, започваш да действаш от сърце и цел. Избран си, носиш свой замисъл. Тишината също ти показа кой наистина е на твоя страна. Останаха тези, които ти бяха верни, дори когато кротуваше, които не те караха да се обясняваш, които уважиха пътя ти, без да дирят смисъл във всеки твой жест. Те са твоите хора, всички останали ги отреди тишината. Позволи си това да потъне дълбоко. Сегашната тишина около теб прави място за правилните гласове, които ще влязат по-късно. Бог прочиства стаята, маха разсейванията и те пази от преждевременни връзки, които биха забавили онова, което гради в теб. И вече усещаш силата, която носиш, без дори да си я създал ти сам. Тя е вложена в теб и расте тихо, докато не забележиш как другите реагират още преди да си проговорил. Присъствието ти променя атмосферата. Истинската мощ не ври бурно на повърхността, не вика за внимание и не се нуждае от похвала. Тя просто е, и това изстига, за да бъде усещана. Имало едно време един избран, на когото Бог бе поверил особена сила. Но преди да прозвучи и дума, всички около него вече бяха направили сметка. Заплаха ли е или съюзник, ще наруши ли спокойствието им или ще го укрепи, лесно ли ще може да бъде управляван или следва свой собствен път. Тази безшумна преценка се извършваше мигновено, още преди той да отвори уста. Скоро избраният разбра, че носи в себе си нещо истинско в свят, пълен с претенции. Тази искреност караше хората да спират за миг,
да преосмислят възгледите си и да загледат в собствената си същност по начини, до които досега не бяха се докосвали. Нищо общо с високомерие, просто ефектът от автентичността срещу фалша. А истинската му мощ се криеше във въздържанието. Не трябваше да доказва нищо, нито да се защитава без пир. Не бе длъжен да обяснява изборите си пред онези, които едва ли биха ги разбрали. В тази мълчалива сила се различаваше истинската власт от театъра на властта. Но мнозина избрани бяха израсли в страх от собствената си мощ. Учиха ги, че силата плаши, че увереността граничи с арогантност и че трябва винаги да се смаляват, за да могат другите да растат. Този лъжеценен модел се късаше пред очите им. Дарбата не е нещо, което трябва да се крие, а нещо, за което трябва да се грижи. Службайки те можеха да донесат избавление, закрила и помощ, а не надмощие и контрол. Истината бе, че силата не е за демонстрация, а за служба. Но как да служиш истински, ако непрестанно се извиняваш за силата си? Ще се намерят хора, които да я приветстват, други, които да я боят, и трети, които да я омаловажават. Задачата ти не е да управляваш реакциите им, а да останеш верен на призванието, с което Бог те е натоварил. И ето най-важното – не дължиш обяснения. Някои твърдят, че мълчанието е тайна и че тайните носят срам. Затова прекалено много говорим, даваме излишни детайли на хора, които не са спечелили правото да надникнат в най-интимния ни свят. Но границата, която поставяш между себе си и Бог, е свещена. Мълчанието не е лишаване, а защита, твоя неразрушим щит в служене на онова, за което си избран. В един спокоен следобед, в който слънцето нежно грееше, се чувстваше магията на тишината. В такава обстановка човек може да намери своя мир и да се защити от ненужни мнения, но и които понякога притесняват душата. Всеки от нас носи уникалната дарба да види света по свой собствен начин, но често това виждане е подложено на ранна критика. Важно е да разберем, че защитата на нашата енергия е жизнено важна. Особено от хора, които искат да дебатират за неща, които Бог вече е потвърдил. Има нещо изключително в способността да спрем с обясненията. Веднага, щом престанем да отговаряме на всяко запитване, хората спират да се чувстват длъжни да изискват от нас обяснения. Когато не защитаваш избора си, нападките сякаш губят своята сила. Свободата да бъдеш себе си не означава да станеш студен или далечен. Тя означава да развиеш способността да разпознаваш на кого заслужава да споделиш своите тайни. Съществуват хора, които уважават това, което разкриваш и искат да те разберат, а не да търсят боеприпаси. Ти, избраничко, и трябва да знаеш, че е прекрасно да оставиш хората да се чудят. Има сила в разрешаването на любопитството им, без да задоволяваш всичките им въпроси. Има мъдрост в съхраняването на определени тайни, докато не дойде подходящото време. Както е казал Исус, не хвърляй бисерите си пред свинете. Някои от разкритията ни не са предназначени за обществена консумация. Хората, които са предназначени да вървят с теб, ще разберат дори и когато не обясняваш. Тези, които искат да те подкрепят, ще имат вяра в твоето пътуване, дори когато не виждат цялата картина. А най-красивата част е, че когато спреш да обясняваш, ти също така спираш да се изтощаваш. Спираш да влагаш енергия в разговори, които няма да те доведат до нищо. Възвръщаш своя мир. Следващия път, когато някой те наблюдава в мълчание, не бързай да запълваш тишината. Позволи им да се справят с любопитството си. Няма нужда да задоволяваш всичките им въпроси. Обязателството ти е единствено да се подчиняваш на Бога. Част 7. Промяната идва. Скоро хората ще говорят по различен начин. Избранико, искам да чуеш това със спокойно сърце, защото тук надеждата замества напрежението. Тишината, с която си се сблъсквал, не е вечна. Тя е сезонна. Всеки сезон, който Бог проектира, има срок на годност. Усеща се, че промяна набира сила, дори когато всичко изглежда спокойно. Хората, които преди са те наблюдавали без думи, няма да останат в мълчание завинаги. Различието не е в това да промениш себе си, а в това, че Бог ще завърши това, което е започнал да формира в теб. И яснота ще замени несигурността. Много хора не знаят какво да ти кажат, защото все още не могат да разпознаят мястото си в твоя свят. Те усещат потенциала и дълбочината, но все още не могат да видят напълно какво предстои. Хората говорят уверено за това, което могат да определят, но остават мълчаливи около това, което все още се разгръща. Но разгръщането никога не остава скрито завинаги.
В един момент подготовката става очевидна и всичко, което е скрито, излиза на повърхността. Понякога мълчанието е най-сигурният щит. Представи си човек, който години наред е носил в себе си тихата сила на постоянството. Семето, засадено в тъмната пръст, поливано с старание и вяра. Никой не вижда корените му, но когато накрая на високите стъбла се появят зрелите плодове, светът не може да остане безучастен. Тогава настроенията около теб се променят почти незабележимо. Онези, които доскоро те оглеждаха с предпазливо недоверие, сега заговорничат помежду си с уважение. Онези, които държаха дистанция, се приближават, за да те попитат нещо. Думите на скептиците се преосмислят. Не защото си ги изискал, а защото истината вече не може да бъде омаловажена. Това е начинът, по който Бог пази избрания си от прекалена слава и от преждевременна критика. Щом хората биха ти дали оценка твърде рано, техните думи биха започнали да те карат да се съмняваш в себе си. И щом ги пуснеш да те обесърчат, ще изгубиш устоите на своя дух. Затова мълчанието остава твоят най-ценен съюзник, докато Бог довършва своя замисъл. Обърни внимание, мълчанието, което сега изпитваш, е знак, че историята ти все още не е разказана до край. И това е дар. Сцената е свободна от излишни прекъсвания, за да няма опити за чужда намеса в сюжета ти. Повечето от вас са много по-близо до своето признание, отколкото си мислите. Но признанието никога не нахлува шумно. То присъства в тънките промени, в начина, по който хората те поглеждат, дъха преди обращението към теб. Тихото очакване на отговора ти. Не от страх, а от уважение. А ти, ако усещаш в живота си началото на тази промяна, провъзгласи я навън. Остави коментар 440 и заяви на Вселената, че си готов да навлезеш в този нов сезон с яснота, увереност и божествена хармония. Ще разбереш, че мигът е дошъл, когато вече не търсиш значение в чуждите реакции. Когато спокойствието измести анализа. Когато престанеш да се тревожиш какво мислят другите, защото то вече не те управлява. Бог не възвишава хаоса, Той благославя стабилността, а стабилността изисква време за наблюдение. Онези, които не са призвани да вървят до теб, ще се отдръпнат, докато визията ти се изяснява. А тези, които са в хармония с твоето призвание, ще се появят без зов. Бог ще уреди срещите ви. В този момент същи смирението трябва да брани сърцето ти. Не позволявай на гордостта да замени мира ти, когато думите на околните се променят. Признанието не е цел, а страничен ефект от послушание, поддържано през времето. Ще забележиш как онези, които някога са те пренебрегвали, сега търсят мнението ти. Ще чуеш тези, които говореха над главата ти, да слушат в тишина. И онези, които избягваха компанията ти, ще питат: какво мислиш ти? Това не е въпрос на надмощие, а на достоверност, спечелена с постоянство. Не бързай тази промяна. Не я насилвай с разговори или самохвалство. Остави я да се разгръща сама. Бог знае най-добре кога ще бъде безопасно видимостта ти. И когато това се случи, ще се почувства съвсем различно. По-леко не защото животът вече е без препятствия, а защото вътрешният ти свят е станал по-устойчив. Ще говориш тогава, когато думите са нужни, ще мълчиш, когато мъдростта го изисква, и ще се движиш напред, без тревога. В този безшумен двор стоиш сам, а погледите около теб са неподвижни. В началото те те объркват. Всяко замижане, всяка изненадана пауза сякаш тежат повече от думите, които така и не чуват. Но неусетно онова напрежение започва да се разпрашава. Объркването се успокоява, а мъглата на тишината се превръща в ясна вода. И ето, че най-после хората проговарят. Но гласовете им звучат по друг начин. Въздухът ухае на уважение, огромна доза внимание се прокрадва в позата им, а думите дори не са напълно разбрани, но носят тежестта на признанието. В мига, когато ги чуеш и разбираш нещо могъщо, тишината не е била предизвикателство, а щит. Тя не е заставила съмнение в теб, а те е подготвила за момента, когато гласът ти наистина ще тежи. Остани търпелив, остани в своя център, остани с стъпки здраво на земята. Промяната е на прага ти и ще я познаеш не по шум, а по необикновен мир, който нахлува внезапно. Спомни си, някой постоянно те наблюдава, без да обяснява. Не защото си слаб или странен, а защото в теб има нещо ценно, натоварено с цел и дълбочина. И то забавя времето около теб. Бог изпълва тишината със смисъл,
за да укрепи духа ти без разсеяния. Той затваря устата на онези, които са поспешили да проговорят, и те пази от шум, който би разклатил мира ти. Нищо не е пропиляно в това пътуване. Обичай себе си такъв какъвто си, без да викаш за одобрение. Не бързай да даваш обяснения. Не тичай насреща на всяка празна поглед. Задачата ти е проста, остани в синхрон, застани в корена си и се вслушай във вътрешната тишина. Бог върши останалото. Ако тази история докосна сърцето ти, запиши силата на 440 и 4. Нека това число бъде твоят вътрешен знак, че си защитен, духовно уравновесен и вървиш спокойно по пътя си. Сподели разказа с някого, който има нужда от тази яснота днес, и се абонирай за нашата общност, за да получаваш още послания, шепнати специално за твоето призвание. Стой все така неподвижен, избран духе. Бог върши повече, отколкото очите ти могат да видят. Тишината не е отхвърляне, а пренасочване. Погледите не са присъда, а признание. Промяната вече се движи вътре в теб. Стъпвай в мир, стъпвай в сила, стъпвай с предназначение, ти си точно там, където трябва да бъдеш. Заедно се изкачваме към светлината.